Жребец! Къде си, жребец? Жребец! Не видях хора. Какво става, малки братлета? Моите име Shadow Brother Games. И до мен е Big Fox 64. Кажи нещо, голям Биг. Намерете ми жребеца! Не видях, че мисля, че не го пуснах. Не, просто мръж. Аре, едно в едно, брат. И как казва, то са малки братлета? Спиш ли? Не, още търси жребец. Аз си лягам. Живота тук е. Това е живот. Ще го намеря. Имам по-моему ми още. Айде! Нека отидем на приключение закон. Ама сега не. Трябва да правим чест и... Ще направим тук колко чест. Йоло! Ау. Никога не трябва винаги да правите йоло, за жалост. За жалост това е... Аз съм гангстер, пранкстер, така Не, че ще прави йоло когато искам, защото го искам, брат. Кристи не е добре, май. Много не съм добре. Аз ще правя двоен чест, да знаеш. Къде ще... Ето. Тук, Не там, до него, тук. Фак, бе. Перфект, бой, айде, моля да легнеш, че ми се спи. Да виждам. Мадафака. Аз се чудя как те виждам през тая каска. Сигурно имам сензор за движение, нали съм Брат, аниматроник. да държа. Тоест, какво с такова жеребеца? Това кафя. Не, с какво се подманваше? Питам. Пак с... Брат, Брат, съм го минал, който не го намерих. аз ще намеря нов. И той ще е твой. Тогава не отидем на приключение. Имам мап, ако си изгубим. Така че знам къде отидем. И да знам, че са тук. Краба? Чу го! Не убивай де! Не убивам? Ето го! Не. Обърках се. Ето го Дима. Куче. Не. Няма. Ще хейтват. Стига, брат. Това той ли е? Какъв беше? Кафяв ли? Черен ли е? Не. Не, бърках се, видях нещо като дърво. Или ето ще хода да проверя за сигурност. Един път бяхме там също е път. Йоло! Брат, той не може да изчезне така. И аз се чудя. И от кошарата един път беше втора вече всичко и го чувах сам. Не е тук. Може да е призрака му? Значи може да са го убили. Не, беше много. Не. Да, това е. Уилсън! Да. Кажи, ребят, къде? Ако не ще... Да се мани. Бати, факънт. Това е много яката поредица, нали? Да. Ще направим още династия, казвам 4 пъти. Видях дърти, мислех, че той. Ела при мене. Фак! Ще умра. Аз съм за портал почти. Видях. Ще отидем на приключение. Тя е родила! Имала малко! Сега ли го видя? Ти казва... Родила е, ще имаме малки. Има едно малко. Конче? Ама... Добре, аз го чувам от тук. Не мога, не знам къде е. Жребец! Ще стана малко пошарта. Жребец! Кучец? Жребец! Няма да спрем да го търсим, Крис. Обещаваш ли? Няма. Не ми обещаваш. Обещавам ти, че ще го намерим. Кой? Брат съм ти. Жребец! Аз ще хода на най-високото дърво и пак ще го намеря. Чувам го. Чули го? При мене. Все едно е до мене, бате. Да не е вдолу. Да не под къщата. Възможно не под къщата. Дай му, господа му. Бери. Ти си до мене. Фак! Чу го точно, че до мене нещо подобно. Има място под къщата. Възможно ли? Не. Чу го пак! Да. Има място. Може да пада долу, не знам. Шебет. Има достатъчно място за един кон. Жребец!
Викай това. О, фак! Няма да го намерим, Крис, но аз съм ти приятел и ще ти помогна. Ще го намерим, Крис, обещавам ти. Така че няма да го намерим тук с тебе. Нямам никакви надежни, но съм ти приятел. Ти знаеш ли вече? Все едно е до мене, брат, все едно той до мен и ме следва. Да, верно, той ти няма човек отвънка. Ще отплодявам. Ево, не, че плодявам. Липсва ми жребето толкова, че плодявам. Но сериозно, трябва да си набери коня. Ето! Чуй аз! Все не е тука, все не е в кошарта му. Е вътре. Защо си биеш малкото, бе? Тя го удари. Лиза! Нека да е кръстова Лиза. Да, може. Тук си неща си. Не оби! Не бе. Жебе. Ако ти излезе общо на райт, натисни го. Райт. Жебе? Аз съм по-бърт винаги да правя. Къде си, жебе? Еми, ярата наистина не е искала да има план. Ма човека, те му... Аз съм за още едно прасе. Едно кученце си изгубило и си търси майката. Къде? Ето като го търси. Тук има ли кава? Не, няма. Къде? Ето го точно за теб. Беше за теб. Къде беше? Аз ще го нахраня, че иска да яде. Кучка. Не. О, това е много! Буквално! Колко ли нещо имаш ли? Ето! Чухо, да! Брат, маки гиба. Кокали. Кокали. Не, другия чек. Не държи колко. Другия чек. Няма, нали? Нямаш късмет, Криси. Все едно е до мен, брат. Абе, някъде тук е. Не може да отишем някъде. Мина, не е там. Карта майче пак ще прави разпашърди. Да, бе. Стори ми се. Зарежи. Да. Да отидем да намерим нов ком. Къде? Където го намерих. Къде бе, човек? Отиваме на път, шефе! Ами аз ще оставам в къщата. Страх ли е? Не ме е страх, просто не ми се отива никак. Искам да намеря крава. Крава! Там където отивам има и крави. Няма крава. Ти откъде мислиш, че съм се намерил тези ботите първо, когато ги имах? Оттам, не знам. Не? Уау! Отговори си сам на въпроса сега. Не, тя верно ще роди. Няма да увива малкото. Искам да направя нещо. Няма. Има пиле. Пиле. Петър, пили си. Те не ми гледа да Петър не е. Това Криси само кръщава някакви имена тук. Лиза и Петър е моя приятел пиле. Имам един приятел, следния човек, име мистер Близърд. Мисто какво? Мистер Близърд. Пати умрелото име. Като тебе, ама не казвам нищо, нали? Да, аз съм май. Дали там се губените? Сега ще такова надолу ще не, че няма да копая. Аз ще си... Ето! Пак го чух. Да, вие го чувате, дами и господа. Вървим. Билвам нагоре. Пак някакъв. Първенето видео, пука ми. Отиваме напред. Билднах нагоре и не виждам нищо. Някъде станало не видим, може би, не знам. Възможно ли е в Майнкрафт някакъв? Пошънка.
Не вярвам, че поне ти Къде сега съм бил нагоре от високо и не го виждам. Да, я съм го правил. Станаха 2 големи крави. Айде! Опитвай да ги кестосваш. С какво? С едно. Хранете двете с едно. Какво? Ама две. Ги кръстосвам. Да. Намерих скокали и 2 стрели, не знам къде. Може да го правим. Имам с едно. Муцки! Аре! Крави. Не се... Правят любов. Айде! Казах ти. О, майко ми. Жеребец! Виж. Нови дървета. Близо съм. Да, бе, я? Виж. Това са друг вид дървета. В друг байон отивам. Точно там намерих жеребец. Виж. Брат, ние имаме вече 3 крави. Бат, якото. Става ли вечер? Не, Още малко остава. не. Някъде е жеребеца. Ако издири... Дами господа, ако го чуете, напишете ми отдолу. Чуваме го. И ако може... Жеребец някъде тук. И ако може, ни помогнете да го намерим. Кажете ни къде може да е. Ако обичате. Предложете идеи. Да, предложете с идеи. Дали не е в къща, не е в двора. Не видим ли е? 1 милиард пъти, така че не го казвайте. Иначе ще ви убия. Ще дойдат ваши сърве, ще ви прибия. Добре, брат. Все едно... Той ме следва, брат. Той все едно до мен. Стъмва се, красиви си. Чакай само да видя. Ти знаеш ли къде си в момента? Имам карта. Да. А как Ама показвам място, дето съм го направил. Значи къщата. Къде е я? Ядеш? Ето, мапа. Къде ти къща? Ето това е А ти къде си? Някъде от... Аз се прибирам, защото... Аз си идвам. Няма мобове. Няма мобове. Така се боя, няма мобове. Почва да расте и стане малко по-голямо. Утре, брат, може ли майка и син да правят? Да, може. Що майка и брат? Стана кучета! Там. 2 кучета. Ще се върнем, когато Криси е тук. Майче Крис се прибра. Крис, хайде лягай. Чакам те от 1 час. И пак няма да Шуребът. Аз ти му да нахвърля. Дори дай ме, дори мляко не може. Какво правиш? Пих мляко. Мляко за закуска. Чакай ли? Не ме питал за кулите. Имам един кокол. Не, нямаш. И нямаш кокол. Искаш да видим? Праш? Може да направим поредното приключение към Недъра? Що бе? Штопане? Що бе? Штопане? Що? Штопане? Не. Брат, снима вече от 15 минути. Не спри. Не се само да сложи тук. Така. Ето и ти стана фермер като мен. Да. Добър фермер. И хора, да ви харесва този клип. На мен ми харесва това оцеляване. На теб, Крис. Лепса ми жеребец. Да не ви харесва този клип. Аз бях Хемо. Това бе да мешен Биг Фокс. Довиждане. Жеребец. Крис още реве.